днеска ще играем на... си спомня, Brawl Stars ще играем. Сега се сменя героина. Ще го сменя с колко героини, защото аз някои седмици си го взех, зато имам толкова, ма за един ден ги спапках. И само той, къде влязах? Ай. И сега ще изберем този георгин. И да влизаме, да поиграваме и да започваме играта. Хора! И хайде, аз съм с този хайде. Абец. Арбе. Аз си разбих героина ли бе? Бих си героина. Ти салути. Ти мисля, че съм там. Биха ма. Сега. Бяга оттам бе. Мале. Втори сме, а не, трети сме, не сме втори. И да пускаме играта. Пускаме играта. Кога не съм качвала седмици, защото бях на училище и зато не качвах. Ама ще кача ново видео вече. Ще кача и утре. И да знаете, че ще направя едно видео. Че ще е забавно. Сега то ще го бия, то се слаб. Оби го. Айде, сбер. Не, то сме взе. Той. Бербото. Айде, уби го. Синото нещо го ме уби. Аз колко съм убила? Айде, убих още. Аз съм много добра убиеното, да знаете. Да знаете колко съм добра, не знаете. Сега съм с шалки, сега си покажа камерата, че съм с шалки. Ето ма, аз съм с шалки. Чакайте хора, когато говоря и залетам. То пак ли са го били бе? Моя помощник си го бият. Аз вече съм набила 6-9 хора. Чакай, арбе, защо не ми се зарежда профил? Тебе, айде убих и него. Станахме двама човека, трябва да убия и другия. Ма не знам кой са останали. Ето го. Трябва да разбираме. Айде, убихме ги, всичките ги убихме. Мерри Крисмас. Не видях колко съм била, ма ще видя. Не знаех колко съм била и за той. Добре. Утре щат. Селото. И да започваме. Къде съм стигнала? Тук съм стигнала. Защото казах, че и тук съм стигнала, той съм стигнала и още две и мога да си отворя ето ще много яко. И още се бия да отворя тази, после може да ми се избере кой ще избере този. Много е сладък. Майка! То ще ми се отвори още две. Утре, другата утре. И
принцесата съм играла много. Защо има едно? Не знам. Не знам, хора, имам толкова спици, защото си ги сарчих. И зато и имам толкова. Имам толкова, зато и айде да започваме игра. Да. Айде да започваме. Да, айде. Сега играеме. Не знам. Ще взема тази. Някой ме барна. Ще ги убия. Само не знам. Този ще убия. Станахте много. Ела тук. Ти с малко живот си. Айде, зехта. Трябва да изчакам да се заредя. Да се заредя. Защото аз кой герой играех? Не видях много. Ето ще убиете. Айде, убих. Станаха двама човека, трябва да ги убия. Не знам къде са. Да, не знам къде са. Айде, уби ги. Тук е Ботов, нали? Айде, останахме първички. Останахме първички. Първи. Да. Блокирани от отзад. Кой ще ни се пане? Да видим. Ой, шики. И това са такива и сините. Си мога да си взема тази. Още малкичко. Сега влизаме да играем и да спечелим. И сега да почваме играта. Това е да почваме игра. О, аз съм с Роза. Тя ми е любимата и я имам пустой. Имам я и е много забавна. И я имам, много е сладичка. Не мога да я издържа да я... Много е сладка. Ще си много сладичка, много те обичам, Розичка. Още с мене искаше да играем. А ти я убият, ще ги убия двамата. Ще ги убия. Няма никой да ме обиди, защото станахме двама човека и още не ни е убил. И един човек, не знам, Роза убиха ли, а не се убили. И това е много сладко, защото сме най-добрите. Да. И събота. Там има хора. Ела, бебе. Ела тук. Убиха ма. Втори сме. Днеска не победихме. Това е най-тъпото нещо. Не победих. Ха-ха-ха-ха. Не победих, хора. Колкото да се чудя. Не победих. Маля, той е много странен този. Много е странен, да знаеш. Много е странен, не знам. Вие ти го имате, хора, пишете долу коментарите. Имате ли го или не. И този... Не. Не исках да играя. Няма какво да правя, губят. Не тук. Отбербото, защо? Тук героинчетата. Как ще има за сега? Много искам да спечеля тази. Много сладък и за ти.
Не мога да си го позволя. Не мога да си го позволя. Не мога да си го позволя, хора. Не мога да си го позволя. Колкото да знаете. Чакай, къде се влизаше тук? Не помних. Не помнях. Али влизаме да играем и не ми пука къде бяха и къде не бяха. Секири, братани, всичко. Сега почваме играта И така е играта. Аз кой бях? Аз не съм си сменила герой, аз съм с Франк. Не с Франк. Ела тук. Не, то се натранен. За ти не го искам. Много е грозен. И не мога да го изчитам. Франк ли, Броканк ли, не знам. Вие ти знаете, хора, пишете долу коментарите. Аз Франк ли, Бронк ли, какъв е? Не знам, хора, не знам. Франк ли се казва, Фронк ли се казва, не знам. Не знам, хора, Франк или Фронк. Тихо бе. Не знам, хора, не знам. Сега не знам. Франк ли, какъв ли е? Как се казва? Франк ли, Мърк ли, Мери ли, Крисмас ли? Не знам, хора. Биха Роза. Ако ще ми тези, искам да ги взема. Взеха ги. Ема убиха. Много добре. Убиха ме. Хора, убиха ме. Не мога да представя. What the hell, Реми? Christmas. Много тъптузи. Сега ще сменим със всеки героин, което затичат и не затичат. Вижте колко имам тук. 3. Една ще взема тази. Не искам тази. Искам тази. Да, тази. И сега ще пробвам как играе. Хубава стая с мечката. Съм пандичка, защото е яка постои и си е сладичка. Играе с този на Чити Мелк. Май беше. Не знам, май беше този. Май беше този, хора, не знам. Беше ли този или не? Пиу. Не, този е най-тъпия на света. Не си взимайте мечката и не си харчете парите. Тази не е хубава мечката, зато искам да сгуби този и да си я сменявам. Защото не обичам да направя този нещо, не мога. Зато и ще играем 2 битки. Това е. И това е бяги от там. Аз съм той бях. Не друг. Бягай, бе, човек! Хайде, набий го, бе! Yes, bro, Max. Не, ние сме 5 хора! Ние сме пици! Още една последна игра. И включваме за нещо, както ще казах. Може и сега да почвам, не знам. Ще видите какъв... Ще видят героите ми и после покучват това видео. Айде. Има този на Рончур, Берк, Марк, Линкс. Сладък е, ма не е много. Имам тази с пистолета ти е 590 хиляди. Той съм го играл само 1650 хиляди. Не, аз съм
Влизам тук и ми е писнало. Имам този с пистолетите и сега ще давам точки. Тази и давам 4 точки, защото е малко е странна. Зато и мечката давам 2 точки. Този му давам 5 точки, яке. Този му давам 6 точки. Този 8 точки. Този 0 точки. Този 3 точки. Тази 8 точки. 9 точки. 6 точки. 16 точки. Брат. Не, аз съм махнал. Но ми е тъп. Даваме на една 10 точки. На този му давам 5 точки. На тази 1000. На него 2. На този 200. На този 500. И това видео. Ако ви е харесал, абонирайте се, дайте камбанка и не оставяйте новите ми видеа. Ще очаквате петък или събота или неделя или не знам. Не, губя. Да. Хайде, чао! Обичам ви. Абонирайте се и пишете долу коментарите. Имате ли тая игра?